Същото такъв начин. Пак за брега изпълят отбук от майка му. Исус. Мисля, он е човек. Не се знае. 2-3 на 0, брат. После след 2-3 на 0 и Валенсия самат. Валенсия с испански отбор, те ще ги пият. База. Базел са швейцарски. Ще те много друг стил на игра. Някакви... Базел... Това е така, ама Валенсия имат по-голям смисъл, играят с по-силни отбори там в Испания. Барселона, Реал Мадрид, други. И английската лига е по-силна от швейцарската, ама... Базел чукнаха една